И здравейте всички отново, аз съм Лайтвей и днес играем в сервера Forum PvP. Ще направя едно ревю на сервера. Така, започваме с ларповете. Не, кой казва. Ларп Крейт е първият ларп. Ето, какво може да се падне от Ларп Крейт. То. Следващият ларп е ларп дупката. Смисъл да е отилно като е това. Това е ларп дупка. Това е пик дупка. Следващият ларп е ларп Enchanting. Чай да му взема този сега. Вау, леко! Вау! Аз толкова ненормален човек не съм виждал. Вау! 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 Лего! Добре, нека продължим с следващия ларп, ларп Enchanting. Да не взема следващичко. Топ! Чика пълно. И да, тук е до 30 лева. Нямам лапис. Тук може да се репарвате. Тук е по-малко лева и да. Следващият ларп е ларп М. Трен Александър. Прочете. И това е ларп. Следващия ларп е ларп Event. Това е евентът. Всеки ден от 20:30. Даже горе може да се отпустите тук. Следващият ларп е ларп Food. Можете си фармите храна и XP. Тъй като не ще вземем. Опа! Следващият ларп е ларп Force. Така, тук може да купувате полшери. Нали, като спринт. Извинете и спринт е да сте първи. Следващия ларп е ларп Info. Ето го ларп Info. Серверът е 24/7. Серверът разполага с резиденция, Hotme, Credits, Vault, Jobs, Support Skype, Linux, долна BG, малко информация за сервера. Да. Ако откриете бъг, съобщете на админ и ще получите награда. Следващият ларп е ларп. Чай. Някаква ехичка. Следващият ларп, да, вече ми е ларп
изкарате стата и гледате да останете последни, за да спечелите. Да. Следващият варп е варп на не. Някакъв обиден. Варп е варп. Ти го видяхте. Варп препият. Да. Варп препият. Това същото, като поставям Енвили, като щупите пада друго. Или просто Repair Hunt 500. И следващият варп е варп Res Info. И за него отивате в единия ъгъл наляво на къщата и цъкате ляв бутон, после отивате в другия ъгъл и цъкате с десен бутон и пишете. Първо, след като сте маркирали, пишете Reselect Verb. Второ, за да създадете резиденцията, напишете Create име. Трето, за да добавите приятели в резиденцията, разпишете име. Тръсте True или просто тръсте T. И да, следващият варп е варп Rules. Да. Първо, малко информация за правилата в само. Първо, без цинизъм, не искайте обгъм ранг от админ, не играйте с хак, не рекламирайте чужди сервери. Маменето на трейд е позволено, не е отговаряне за изгубени айтеми. Поправянето на чужди айтеми води до премахване на ранка. Траповете са строго забранени, без разсъден. Следващият варп е Warp Shop. И шопът се добива. Да, се добива. Там, което да може да не бъде. Това още не е довършено. Жили. Там някакви полшени, всичко разни, там започна съставки. Тук са някакви блокове. И общо взето това. Следващият варп е варп SMS. Варп став ще го оставим най-накрая. Първият ранг е ранг VIP, цена 480. Времетраенето е 3 месеца. Бонус 10 000, но след значи Sheet, FC, Ender Chest, Workbench, Set Home, 3, PV1 и да. Така може да си значи как да кажа? Има предвид. Легендар 64 за 6 лева. Ранг или искате да закупите ранг или пишете на Skype по-нули видео. Добре, не ранг плюс, цена 6 лева, бонус 20 000. Командите съм Fix, Feed, Heal, Ender Chest, времетраенето е 3 месеца, MC, Near, Workbench, 5 Set Home, PV1. Следващият ранг е ранг King. Командите му са Fix, Feed, Heal, MC, Ender Chest, Near, Workbench, 7 правило на Set Home, PV1. Времетраене 3 месеца, бонус 30 000, цена 960. Следващия ранг е ранг Champion, цена 12 лева, бонус 40 $000 в игра. Fix, Repair, MC, Near, Ender Chest, Top, Feed, Heal, 10 право на Set Home, PV1.
времетраенето е 3 месеца. И последният най-скъп ранг е ранг Титан. Ако да закупим ранка на там. Fix, Repair, Feed, Heal, EFC, Ender Chest, Top, Workbench, Nerf, Fix, Fly, 12 права на Set Home, PID 1, 2 и 3. Бонус 50 000. Времетраенето е 3 месеца. Ако искате да закупите ранк или пишете на Skype на NextBG, цената му е 18 лева, ранка е Титан. И да, тук ако искате да само за да да, ако искате да закупите ранк, Skype е на NextBG. И да, следващият Warp е Warp Trade. Warp сега ще го оставя за накрая. Да ви снимаме, да, вече 18 минути. Тук влизате вътре. Остава така, той другия остава така. Вземате си. Видяте. И така. Следващият Warp е Warp YouTuber. За да станете YouTuber, Skype OrganiBG трябва 200 съба, 10 лайка и 100 гледания. Пак Skype. Админ или Owner, за да получите ранка, кажете там на Админ или Owner за един ден. Да. За да получите ранка, кажете на Админ или Owner пак. За да станете YouTuber Plus, трябва да имате 500 съба, 50 лайка, 300 гледания за един ден. За да получите ранка, кажете на Админ или Owner. Тук също. И последният ранг на Warp, който оставих за накрая е Warp Stack. Да. Последният Warp. Ownerът е Crazy, нека се беше това. Чият админа е веката нещо. Админите, тези други не съм ги срещал. Да, другите не съм ги срещал. И да, това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви харесал. IP в описанието. Не влизат много хора за сега, защото в момента е 10, 11 без 10. И да. И това беше всичко от мен.